Дръж се, мамо. Айде сега да покажем как се справиш. Седни тук. Опа. Хайде, мамо. Ела тук да се справиш. Браво на детето! Браво на детето! А кой ще каже чао? Кой ще каже чао-чао? Здрасти, здрасти! Здрасти! Ще падна. Дръж се, мамо. Дръж се здравата. Хум! Хум! Бебче! Айде, мамо! Габи! Габо, махни за здрасти, мамо! Къде се плъзгаш там сега? Браво на детето! Ей! Ще те взем, бе! Къскавалче! Опа! Кръчето! Внимавай се с кръченцата, мамо! Къде, мамо, си ти сега? Кажи! Къде си ти права там? Искаш да пипаш ли? Не може, мамо! Хайде, мамо, кажи чао-чао! Стига вече търкотуци днеска. Стига вече номера. Чао-чао! Габи, чао! Габи, чао, кажи! Чао, кажи, Габи! Ти когато си искаш ще казваш чао, нали? Какво си смееш, бе? Не можеш да пипаш. Не можеш да пипаш. Те отпусни се без ръце. Да паднеш. Добре, хайде, чао. Чао. Кажи чао на всички. Айде, Габа, чао. Чао, чао, чао.